Запознавате добре, те са страшни врагове. Бухалът и кума Лика, техни вечни врагове, после смятаха усърдно. А науката за зеленчука всички дайте се владеят. Дори гатанки умеят бързо да познават. Значи все по-умни стават. Зато и сега, вечно смях, играят лудото на света, тези зайци са честити. А вие, гатанките мъчни, трудни, познавате ли като тях? Да! Познавате? Добре тогава. Докато отново старият учител влезе в клас, нови гатанки ще кажа на всички ви сега. И аз. Хайде да видим кой ще може, кой ще знае, всичките да ги познае. Започвам. Има на света една девойка, чудна хубавица. През годината веднъж се разлуча на шири длъж. И тогава междухарите се подава, кима на света на света. Браво, но внимавайте назад. Цял ден слънцето се смее, а усмивката му пари чудно нещо. Кой е толкова горещо? Добре, а сега си мислете и кажете, кога вълят звездите и вие страшните? Чудесно, до тук познахте всичко лесно. Ами сега, памукът пуши колете. Нещо спада от небето, гледа зайко и се чуди, какви са тези пеперуди, а в гората свита скрита, се от памукът пита, шепне малката елхичка. Крийте се на топло всички, гостинка ни е дошла, тут и мраз минал с тях. И тъй, кой ли ще познае?